Измина много време от ерата на PlayStation 2, но много от нас си спомнят с нежност това време. Здравейте, аз съм Кенши и днес в Game Realm ще ви кажем 10 факта, които вероятно не сте знаели за PlayStation 2. Номер 10. PlayStation 2 беше толкова популярна конзола за видеоигри, че не спряха да я правят буквално един месец преди да обявят PlayStation 4. Точно така, той буквално беше прекратен в световен мащаб на 4 януари 2013 година. Всъщност имаше редица игри, които дори все още се пускаха. Например, съвсем сериозно, FIFA 14 излезе на PlayStation 4, PlayStation 3 и да, PlayStation 2. Беше толкова популярна конзола, че все още продължаваше да се намират игри в магазините. Произвежда се 13 години, но всъщност имаше толкова голяма библиотека, по-специално 10828 различни игри. За 13 години това не е толкова голяма изненада. Номер 9. Sony всъщност пусна комплект, който позволява на PlayStation 2 да се използва като персонален компютър. Това всъщност беше за да се избегне плащането на данък в Европа, защото Sony можеше да нарече PS2 вместо PlayStation 2. Това промени точно за какви видове данъци е приложимо, но всъщност можете да инсталирате Linux и да направите ваши игри и приложението с PlayStation 2. Sony също направи това за известно време с PlayStation 3, докато не го деактивираха при надстройка на фърмуера. Имайки предвид, че беше малко ограничено и без никаква поддръжка, за много дълго време дори нямаше поддръжка за безжична връзка, която беше добавена значително късно в цикъла, но хей, PlayStation 2 можеше да го направи, но PlayStation 3 не можеше. Номер 8. Това малко лого отпред на PlayStation 2 може да не сте имали представа, но може да се завърти на 90 градуса, така че когато сте имали PlayStation 2 изправен, логото на PlayStation също може да е изправено. Номер 7. Колите, които бяха показани при стартиране на конзолата, те всъщност имаха специфична символика. Броят на колите беше колко игри сте играли на тази конзола. И височината на всяка от колите беше колко дълго сте играли играта. Но когато извадите картата с памет, конзолата е като чисто нова. Всичко е забравено. Номер 6. Последната игра за PlayStation 2, правена някога, беше Pro Evolution Soccer 2014 и беше издаден на 6 ноември 2013 година, публикуван от Konami. Тогава, когато Konami правеше действително добри неща, може би умирането на PlayStation 2 беше началото на невероятно огромната промяна. Номер 5. Огромният успех на PlayStation 2 доведе, разбира се, до голямо покачване на цените на метала Coltan, което е съкръщение от колум от танталит, метална руда, която е черна на цвят и се използва в почти всички електронни компоненти. И около 80% от световното предлагане от него се намира в източно Конго, защото се използваше толкова бързо. Имаше скок на цените и за да получи повече от него, Sony преговаряше с митинга за конгуанска демокрация, който беше бунтовническа група, която незаконно окупираше източно Конго, използвайки принудителен цивилен труд, за да го копае. И тъй като не им струваше нищо да го копаят, те имаха повече пари, които след това похарчиха за военните си операции, което е адска лудост. Номер 4. Способността на PlayStation 2 да възпроизвежда DVD. Основно това е голяма причина да го поставим пред всичко останало до точката, в която Nintendo наистина искаше да се конкурира с техния GameCube. Така че те си партнираха с Panasonic. Panasonic ще разработи нещо, наречено Panasonic Q, което е GameCube с вграден DVD плеер. Сега това изобщо не е красива конзола и е била пусната само в Япония. Беше спряно от производство само след година или две, защото никой не го е купувал. PlayStation 2 имаше DVD много преди GameCube и начинът да се конкурира с тях беше повече добри игри, което е странно, защото Nintendo наистина никога не е имало недостиг на добри игри, с изключение на Wii U, но каквато да е било PlayStation 2 просто ги победи. Но и това е всичко, което в крайна сметка има значение за нас геймерите са игрите. Номер 3. Бразилия не получи PlayStation 2 до 2009 година. Цели 9 години след пускането му в САЩ и Япония. И искам да кажа, че до момента, в който го получиха, със сигурност имаха много игри за избор. Но ето го и най-важното, стартовата му цена беше $402 за 9 годишна конзола. Дори не мога да си представя, че плаща $402, да не говорим за някой, който никога не е имал PlayStation 2 и иска да играе на нея. Номер 2. Човек на име Дан Холмс от Обединеното кралство харесва много PlayStation 2. Името му беше законно променено на PlayStation 2. И накрая, номер 1. The Cross Media Bar, графичният потребителски интерфейс, използван както на PSP, така и на PlayStation 3. Всъщност първоначално е бил използван на PlayStation X или PSX. Това е версия само за Япония на PlayStation 2, която също съдържа интегриран цифров видеорекордьор. Беше прекалено скъп за търговския пазар.
Но този интерфейс е много по-добър от оригиналния интерфейс за PlayStation 2. И въпреки, че интерфейсът за PlayStation 4 също е значително по-добре от XMB, ако се върнете към PlayStation 2 и се опитате да използвате менютата, които са толкова болезнени, интерфейсът не беше достатъчно, за да направите наистина скъпа версия на PlayStation 2 с някои допълнителни функции. Привлекателността на PlayStation 2 очевидно не беше менюто, а игрите и тази версия на PlayStation дори не беше рекламирана като PlayStation. Просто имаше логото на Sony върху нея. И бърз бонус за вас. За PlayStation 2 бяха издадени 4 игри, които поддържаха резолюция 1080 и... Поглеждате ли назад към PlayStation 2 с обич? Ако е така, коя беше любимата ви игра, оставете ни коментар и ако този видеоклип ви е харесал, моля щръкнете върху харесва ми. Ако не сте абонирали, сега ще е чудесен момент да го направите, защото качваме чисто нови видеоклипове всеки ден от седмицата и най-добрият начин да ги видите първо е да имате абонамент. Както винаги, благодарим ви много, че гледахте това видео. Аз съм Кенши и ще се видим следващия път точно тук в Game Realms.